Деца от страната с много ентусиазъм се включиха в мероприятието, имащо за цел да ги образова и да им даде знания, обвързани с природата и водните обитатели. Тъй като сме в месеца на детето, цялата програма бе подготвена така, че да им донесе много изненади и приятни изживявания. Началото на деня се постави с кратка, забавна и поднесена по достъпен начин лекция. Добре, 55 вида. Не знам дали можете да си го представите, но това са страшно много видове. Ако отидете в Южна България, там максималният брой видове са около 30 в най-богатите реки. Тук имате 55. Говорим обаче от изворите до устието. Иначе в района на Тетевен, като в него включваме горното и средно течение на реката, видовете са около 30, 31-2 е максимума. Много от тези видове естествено не се ловят от рибарите, но пък за сметка на това те са много важни за речната екосистема, т.е. за всички процеси, които се случват в реката, и те правят тази система на река Вит изключително устойчива. Именно това богатство е допринесло тези видове да бъдат запазени до ден днешен. И другото, което е допринесло, че горното и средно течение на Вит не са били така изтравени, както други реки при притоци на Дунава. Ако вземем долно течение на Вит, то е доста по-увредено в миналото, много често е било изтравено и все още от време на време го изтравят. Та истинското богатство на Вит е тук, в средното и горно течение. И именно клуб Балканка провежда тази акция. Основното е децата да обичат природата, за да бъде тя така красива, обаче необходимо да се грижим за нея. Точно в тази дейност помагаха децата. След като почистихме част от коритото на реката, поседнахме за кратка почивка, докато чакаме да дойдат рибките, които ще зарибим, и ще използваме това време да попитам Димитър Димитров, член на управителния съвет на риболовен клуб Балканка, каква беше целта на днешната екоакция? Здравейте! Общо дето, една от основните ни цели на нас е да популяризираме основните цели, които имаме на клуб Балканка, издружението съответно. Това е не само да опазваме екосистемата и ихтофауната по реките, основната ни цел е да предадем нашата философия на децата най-вече, защото все пак вярваме, че децата са нашето бъдеще малко или много. И мислим, че мястото, което сме избрали, е достатъчно добро за тази работа. Реката е достатъчно добра в момента, красиво е, хубаво е, зелено е навсякъде. Мисля, че децата също се радват, доколко виждаме в момента. Показахме им как ние се грижим за, поне се стараем да се грижим за природата, за реките около нас, т.е. да почистим, да е чисто, да е хубаво, да е приятно за нас и за всички около нас, разбира се. След малко до рибките съответно ще ви покажем и какво означава зарибяване и по какъв начин съответно се стараем да подобрим екосистемата в и около реката съответно. И надявам се това да е достатъчно приятно занимание за децата и така поне малко да им влезе някоя люспичка по кръвта, за да могат, както ние са били малки съответно, и те да поемат тази страст към природата и към реките. Може би това е основната цел на днешното мероприятие и така, слава богу, вече и времето е с нас. Надявам се да стане достатъчно добра акция за децата. Настроението на мълчуганите бе отлично. Всички останаха щастливи от това, което видяха и научиха. С нас е инженер Димитър Куманов, главен експерт на Сдружение Балканка по въпроса с чистотата на реките, тяхното пълноводие и проблема с вецовете. Сега той ще ни каже какъв точно е проблема с вецовете по реките на България. Тези нас главно интересуват реките на България. В чужбина знаем как е ситуацията в момента в нашите родни реки и в частност, нали, доколко това влияе на балканската пастърва. Ситуацията по нашите родни реки, за съжаление, от доста време вече е трагична с тия вецове. Последните десетина години са построени някъде около 220 нови веца, малки, на такива реки, на каквато и днеска бяхме, и на много по-малки от нея. И в масовия случай, след водохващането на веца, в реката не тече капка вода. В много случаи има разстоянието между водохващането и сградата с турбините 5-6-7 км и коритото на реката седи при маловодие абсолютно сухо. Разбира се, във водоемите има много обитатели, а по-опитните имаха задачата да ги представят на децата.
Всички тези животинки, които в момента събирате и се виждат много добре в това легенче, всички те живеят на дъното на реката. Те всъщност представляват храната на рибите. Естествената храна на рибите. Под всеки камък живее по едно такова животинче, което се храни с други микроорганизми, по-малки животинки от тях, да, и те помагат на реката да се пречиства. Подробен репортаж от събитието, посветен на децата и какво още бе подготвено за тях, за да бъдат максимално доближени до природата и животните, очаквайте скоро в програмата на Хоби ТВ.